резултат на започналата война в Украйна през февруари месец последва енергийна, икономическа, социална криза, последва инфлация, увеличаване на бедността и на неравенствата. В редовното правителство взехме мерки. Увеличихме минималната заплата от 650 на 710 лева. Даже обвързахме майчинството с тази сума и то също нарасна на 710 лева. Разбира се, взехме мерки за стабилизация на икономиката, защото без работещи фирми, без ръст в икономиката няма как да се осигурят и по-високи работни заплати. Тогава помогнахме на бизнеса с подкрепа за цената на тока над 250 лева. Стабилизирахме икономиката, дори бяхме юли месеци на първо място по промишлен растеж в Европа. Тази комплексна политика за подкрепа на фирмите, но заедно с това и за увеличение на минималната работна заплата, даде резултат. Ние от БСП за България, които тогава бяхме основните носители на социалния пакет в правителството, и днес настояваме тази политика да продължи. Защото увеличението, което осигурихме тогава, вече е изядено от инфлацията. Защото цените отново растат. Защото доходите на хората се стопиха. Бедността нарасна. Колеги, малко по-тихо, извинявайте, госпожо. Колеги, много силно се чувате. Много ви моля, по-тихичко, малко на работа. Бедността нарасна. Към ГЕРБ се обръщам. Господин Ананиев, много шумно говорите. Моля ви, групата от комсомолци там лайте. По-летничко е, карете, заповядайте, госпожо. И то точно когато започнахме да обсъждаме най-после важните въпроси. Важно, доходите, парите и бюджет. Но благодаря, господин председател, за намесата. Увеличи се бедността и неравенствата и затова ние държим да продължи тази политика, която започнахме в редовното правителство. Отново държим това да бъде комплексен подход. И вече направихме първите крачки. Преди няколко дни, по предложение на БСП за България, подкрепихме българския бизнес, но този път с подкрепа за 200, над 200 лева за ток. Тоест, осигурихме на фирмите спокойствие. Нека сега те да бъдат така добри, да помогнат за увеличаване на заплатите на работниците. Защото гарантиране на благосъстоянието на работниците и на работещите бедни трябва да бъде общо усилие на обществото ни. Държава, политици, работодатели и синдикати. Към всички тези аргументи искам да прибавя още един. Европейска директива, която препоръчва минималната заплата в държавите на Европейския съюз да бъде 50% от средната. И сега, уважаеми колеги, проблема, който имаме. Той се казва служебно правителство. През август министъра на труда и социалната политика обещава в публично изявление, че минималната заплата ще нарасне от 710 на 770 лева. След това обаче служебният кабинет се отказа от това увеличение. По време на консултациите при президента Радев ние получихме уверение, че той ще извика министър-председателя и министъра на финансите и ще разпореди с постановление на Министерски съвет да се увеличи минималната работна заплата. Нищо подобно не се случи. Днес сме изправени пред следната ситуация. Имаме внесен закон за удължаване на закона за бюджета за 2022, в който няма и една стотинка за увеличение на минималните работни заплати. И върху нас тук пада отговорността да коригираме поведението на служебния кабинет, което замрази доходите на българските граждани в най-тежките месеци и в най-големите кризи. Нека да се знае кой е отговорен за това състояние. Защото на нас ни омръзна постоянно депутатите да са виновни, партиите да са виновни, Народното събрание да е виновно. Нека всеки да си понесе отговорността и ето днес е момента да видим ние ще постигнем ли единомислие да повишим заплатите на близо 600 000 работници на минимална работна заплата от 710 лева, на която след като си платят данъците,
получават 500 и близо до прага на бедност, който от 1 януари ще бъде 504 лева. Ще помогнем ли на работещите бедни? Ще постигнем ли единодушие, каквото сме заявявали почти всички в предизборните си кампании, че наша грижа ще бъде увеличаването на доходите на българските граждани? И най-накрая, ще опровергаем ли твърдението, че българските партии, народните представители и парламента се занимават с незначителни за обществото въпроси, се карат помежду си за всяко нещо, или ще се обединим зад предложението на БСП за България, за да помогнем, отново казвам, на близо над 500 000 български граждани? Накрая бих искала да благодаря на всички партии, защото в Комисията по труда и социална политика бяхме подкрепени единодушно за това решение. Обръщам ви внимание, че имаме работа между първо и второ четене, ако ни подкрепите днес на първо. Тъй като в законопроекта има записани дати, които изтекоха. Законът е внесен отдавна, той предвиждаше до 31 октомври решение на Министерския съвет. Министерския съвет така или иначе не го изпълни. Ние сме готови тази дата да се промени между първо и второ четене. То обективно се налага вече да се промени, защото отдавна мина 31 октомври. Но важна е волята ни. Призовавам ви всички, както в комисията, да подкрепим минимална работна заплата от 850 лева за 2023 година, принципно решение за автоматизъм при увеличение на минималната работна заплата 50% от средната. Обръщам се към българския бизнес и работодатели, които са против. Ние ви помогнахме да оцелеете в кризата. И сега ви помагаме да работите, да осигурявате брутен вътрешен продукт, но не можете да го направите без работници. Така че нека заедно да се погрижим за тях. Благодаря ви.